Ваксината не ви предпазва да не боледувате. Тя ви предпазва леко да изкарате за болестта или въобще да не боледувате. Но вие може да се заразявате, можете и да разпространявате инфекцията. Така че неимунизираните са опасни, тъй като могат да ви предадат инфекцията и вие да я носите и да прекарате леко заболяването. Но да го прекарате леко или въобще да не се разболеете. Вие виждате статистиките какво показват. Дори и в нас, не говоря за световните, които вече от няколко месеца са категорични. В нас статистиката показва, че над 95% от починалите не са имунизирани. Над 90% от тези, които са влезли в болница, не са имунизирани. Аз не знам какво по-друго, по-голямо доказателство може да се каже от това.